колеги, събрали сме се днес във връзка с сериозен проблем, който стои пред нас като ветеринарни лекари, смятаме пред обществото като цяло, защото засяга проблем, включително касаеше националната сигурност на страната, а именно с измененията на Закона за ветеринарно-медицинската дейност, който е факт от края на януари тази година. Стана така, че една много стройна организация по отношение имунопрофилактиката на животните беше драстично променена в посока да не се заплаща от държавата, а чрез държавна помощ да се плаща от фонд земеделие, което няма лошо по принцип, докато не стигнахме до края на месец април, в който договорите на ветеринарните лекари с държавата изтекоха по силата на новия закон и на практика от края на месец април в страната никой не носи нито отговорност, нито ангажимент по отношение имунопрофилактиката на животните, идентификацията на животните и проследяването и контрола на особено опасни заболявания, които са заразни както за хора, така и за животните. Само една скобичка ще отворя, че 60% от заразните болести, които са познати на човечеството, са така наречените зоонози, т.е. и еднакво опасни и за хора, и за животни се предават от единия вид на другия вид. По това време вече имахме и ново ръководство на нашата организация, на което много разчитахме да се проведат нормални преговори във връзка с така създалата се ситуация, само че в момента нещата много сериозно буксуват. Буксуват по няколко причини. Първата е, че от Агенцията по безопасност на храните са всъщност инициаторите за промяна на този закон. А в момента те са хората, които твърдят, че закона в кавички е незаконен и няма да го изпълняват. Поне това е твърдението на председателя на Българския ветеринарен съюз на Национален съвет, който беше свикан миналата седмица. От което следват няколко неща и аз ще дам думата на доктор Илия Чобанов да ви каже в малко по-подробен план точно защо сме попаднали в параграф 22 в момента. Здравейте! В продължение на казаното от доктор Гришина, може би разбрахте, че през април в изпълнение за изискванията на новоприетия закон, по-точно изменен закон, би следвало ние да прекратим своята дейност по договорите, които са били по предишния закон. Съответно, в края на април изпълнителният директор на Българската агенция за безопасност на храните издава заповед за спиране на достъпа на практикуващите ветеринарни лекари до информационната система, както и по закон. Това си е съвсем законно, обаче в същата тази заповед упълномощава официалните ветеринарни лекари да маркират и издават ветеринарно-медицински свидетелства за придвижване на животни, което е в противоречие на същия този закон, защото те нямат право да изпълняват дейности, които контролират. Същевременно, в същия този 3-месечен срок, след спиране на нашия достъп, би следвало всеки стопанин да избере своя практикуващ лекар, за да бъде по-ясен, както при хората в системата GP. Всеки стопанин на животни да избере своя ветеринарен лекар, който да обслужва неговите животни. Той има това право. Но след като има издадена такава заповед, наместо официалните ветеринарни лекари да насочват стопаните на животни да си изберат практикуващ ветеринарен лекар, те фактически обхващат само двете дейности – идентификация и маркировка, и на практика не дават възможността да се изпълни закона в този срок. И всъщност БАБХ възпрепятства изпълнението на закона в тази част, а същевременно тези договори, които ние би трябвало да сключим, са за цялостна дейност. За лечение, за идентификация, за имунопрофилактика, за надзор над заболяванията, което всъщност си отбеляза доктор Гришина, че на практика в момента то не се извършва и не се знае и до кога няма да се извършва. Стопаните трябва да сключат с нас, като ще изберат, всеки стопанин има право да се избере ветеринарен лекар, независимо от къде. Сега, ще повторя, защото действително за вас това са непонятни неща. Да, така. Значи, в края на
месец януари влиза в сила изменения закон за ветеринарната дейност. Този закон на практика задължава изпълнителната агенция да спре нашите договори по предишния закон в края на месеца. И от края... Същата агенция. Те са били с нея по сила на закона преди изменението. Така. И след като започна да тече този 3-месечен срок, който по същия закон нашите предишни договори действат, би следвало в този срок всеки стопанин да си избере лекар, с когото да сключи договор и нещата да си продължат както преди, само че вече... Всичко. Да, това ще стане. А сега сме средата на юни, т.е. от април насам никой не носи отговорност за това какво се случва по фермите. Като още по-парадоксалното е, че Агенцията по безопасност на храните се опитаха да ни пуснат едно споразумение, което споразумение само по себе си е в противоречие на Закона за ветеринарно-медицинската дейност, в което се казва: възложителя, т.е. БАБ, възлага на нас да приемем да актуализираме данните в системата на агенцията, да издаваме документи за движение на живи животни, както и да извършваме идентификация на животни само след писмено съгласие на собственика на животновъдния обект. И алинея 3 казва: за тези дейности възложителя, т.е. БАБ, не дължи възнаграждение на ветеринарния лекар. И ние изпадаме отново в параграф 22. Закона в член 132 казва: собственика на животни е длъжен в 3-дневен срок от придобиване на животно, било то родено, купено, подарено и така нататък, да уведоми лекаря, с когото има договор за това нещо, и това животно да бъде въведено в системата на агенцията. За това нещо ние, ветеринарните лекари, пак по силата на новия закон, нямаме право да искаме пари на фермера, защото тази дейност се поема от държавния бюджет. А в същото време обаче БАБ ни кара да подпишем споразумение, в което казва: ние за това няма да ви платим. И ние питаме: ние на какво основание да работим първо по желание на собственика, макар че той е длъжен по закон да го направи, а не по желание, защото тук пише писмено съгласие. И второ, защо сме длъжни да носим отговорност, защото по-надолу пише и за едни отговорности, защо сме длъжни да носим отговорност, да внасяме държавните такси, които се взимат за движение, за документа, за който издаваме за движение на животни, до 28 число на месеца в агенцията, като за това е необходимо ние внасяме пари на държавата, техните пари, и стоиме пред 5 врати, за да внесеме 20 лева, 2 лева или колкото там държавните такси, които сме събрали. Тоест ние играем ролята и на касиери, и на транспорт на тези средства, и накрая харчим пари, за да отидем било от Карлово, което е на 70 км до Пловдив, за да отчетем техните пари и без една стотинка. Кой нормален човек може да го направи това? И с това не свършват лошите новини. Можете ли само да кажете преди как беше? Да, преди имахме договор с държавата. Само да направя една вметка, до 25 януари тази година в стария закон имаше така наречената участъкова система, една изключително ретроградна, трябва да кажа, система, която задължаваше фермерите да работят с точно определен ветеринарен лекар, т.е. те нямаха право на избор. Пловдивската колегия от 3 години насам е взела решение, че това е непазарно, неконкурентно, в ущърб на фермерите и че трябва да се преборим с тази система. Но този закон премахна тази участъкова система, факт, което е хубавото на закона, но пък от друга страна отидохме в другата крайност, когато фермера трябваше да избере своя лекар и да сключи договор с него, ние влязохме в плаващи пясъци, защото трябва да дадем и друго определение. Фермерите са 2 категории. Тези, които имат ферми
за производство на продукция, която е за масова употреба, и тези хора, които гледат животни за собствена консумация. И сега, разберете ни правилно, не можем с всяка една баба, която има 2 кози и 1 прасе, или всеки един дядо, който има 5 кошера, ние да сключваме 10 страници договор. Ненормално е. Няма човек, който ние само като му дадеме една купчина листа и за 2 кози, дето ще му ги маркираме, и тия хора се хващат за главата. Няма кой да го свърши това. Предупреждавахме миналата година. И в парламентарна комисия ходихме, и в парламента, и се срещахме с всички отговорни фактори. Им казахме, трябва да разделите нещата на фермерите, които са за продуктивни животни с цел бизнес, и тези, които са за домашна употреба. Никой не ги раздели в крайна сметка. Не им стигнаха идеите ли, силите ли, желанието ли, но в крайна сметка ние сме длъжни договора, който ще сключиме с собственика на Елит, който има 6000 говеда, например, да го сключиме и с всяка една баба, която има 1 коза. Едно и също е. Възможно ли е да е едно и също? Няма логика. Проблема е, че не можем да сключиме тези договори, защото договора е от 2 части. Едната е за профилактиката, която е задължителна. Тя се разписва от Министерски съвет всяка година. Имунопрофилактиката е национален документ, защото тя гарантира националната сигурност на страната ни. Другата част от договора е свързана с лечебната дейност. Те са неразривно свързани. Не може един лекар да прави лечебна дейност, без да знае какъв е имунния статус на животните по отношение на особено опасни заболявания, било то антракс, било туберкулоза, било бруцелоза, както и обратното. И за да можем да сключим тези договори, държавата чрез Министерски съвет трябва да разпише тарифа, която да устойности цената на нашия труд по отношение на имунопрофилактичната част от договора. Първата част, тази за държавната имунопрофилактика. Лечебната част, ние ще я договорим с фермера колко ще струва. Но имунопрофилактиката е еднаква от Малко Търново до... Може ли пак да питам? Значи лечебната дейност се поема от самия фермер. Точно така. А профилактиката я плаща държавата. Точно така. В случая проблема е, че държавата не е регламентирала по колко и как да ви се плати. Да. Това не може да се изключи долу. И това, но не само. Така. А в същото време, айде да стигаме до втората лоша новина, държавата иска тези пари да не се плащат от държавния бюджет за имунопрофилактиката, а да се нотифицират като държавна помощ и да се платят чрез фонд земеделие. Тази нотификация обаче трябва да получи одобрението на Европейския съюз. И текста на нотификацията, която видяхме съвсем случайно, че е качен на сайта на фонд земеделие, дори го нямаше в сайта на Министерство на земеделието и храните, освен, че пак вменява на тези 1200 човека за цялата страна, аз трябва да ви кажа, че в България има 500 000 регистрирани животновъдни обекта, а ние сме 1200 човека ветеринарни лекари, които сме не просто малък бизнес, а сме по един, максимум по 2 човека са ни фирмите, колко да ни е голям бизнесът, се казва, стойността на лабораторните изследвания ще се заплаща от ветеринарните лекари, нас ветеринарните лекари, след което при проверка фонд земеделие ще ни възстанови направените разходи. Искам да ви кажа, че една проба на лабораторията, само за труд, не за консумативите на лабораторията, струва между 25 и 35 лева. Ние пращаме между 500 и 1000 кръвни проби годишно. И аз искам да попитам хората, които са написали тази нотификация, откъде ние, ветеринарните лекари, ще намерим между 25 и 35 хиляди лева, да платим на лабораторията кръвните проби и да чакаме половин година, 1 година, евентуално да ни ги върнат тези пари. Ние няма да печелим от тях. Те само ще ни ги възстановят като разход, но ако открият грешка, ще бъдем наказани
и ще бъдем санкционирани с тази сума. Е ли е възможно това да се случи? Може да се каже, че в момента животните са оставени малко без почива. Абсолютно. Абсолютно, аз го казах в самото начало. Да, така е. Това... Включително и тази система за идентификация на животните, за да се намали бездомните кучета, по които общините са поели някакъв регионален ангажимент, с отнемането на достъпа на колегите до информационната система, се получава, че ние идентифицираме древните животни, кучета и котки, но първо не можем да ги въведем, а второ, тези, които сме видели, пък не можем да ги прочетем. И се получава казуса. Човек, някой е намерил едно животно на улицата, идва при мен в кабинета, аз го прочитам, доказвам, че това животно по някакъв начин е идентифицирано. И до там. Нито можем да кажем това животно дали е било собственост на някой, изхвърлял го на улицата и попадайки под ударите на закона, че изхвърля животно. Нито можем да кажем дали това животно е от държавния приют, пуснато на улицата кастрирано, т.е. това е от категорията безстопанствени животни. И по този начин всички тези общински програми за контрол на популацията на безстопанствените, за които миналата година цяла столична община и другите тръбяха и правиха нещо, става се обезмислено. Само, че понеже малко се отделихме от темата, само да малко повече. Примерно от края на животните са оставени без профилактика. Те не са от края на април, те са оставени на практика от началото на годината, защото, аз ще кажа, трябва да се изследват всички говеда за туберкулоза. Трябва там, където през последните 30 години е имало антракс, да се вакцинират всички преживни животни. Това означава овце, кози, коне, магарета, крави, да се вакцинират за антракс. Трябва всички ферми, които са така наречени първа категория, да се изследват говедата. Това са първа категория животни, които са млекодайните животни, от които ние пием мляко, да бъдат изследвани за бруцелоза, 20% от тях е за лептоспироза. И всички, които не са изследвани, са реагирали отрицателно за левкоза. Както и най-много това са в Ямболско, в Шумен, в Разград, в Добрич, в Пловдив, мисля, че само 2 или 3 села, в които има такава вакцинация. Ние тук не сме, но това за държавата няма, не говорим в национален план и това е проблем, защото антракса е изключително тежка зооноза, протича с много тежки смъртни случаи, както при животни, така и при хора. На практика, да. И когато ние имахме до края на април месец, все още работеха договорите за имунопрофилактика, когато нададохме вой в края на март месец и написахме официално писмо до министъра на земеделието, защо не ни се предоставят диагностикумите, с които да изследваме животните, ни бяха дадени по едно много малко количество дози диагностикуми само за месец април. Тоест, в България в момента са изследвани, да речеме, 10% от поголовието за туберкулоза, не. А сме края на юни, т.е. по план, ние вече трябваше да сме изследвали 80% от поголовието за туберкулоза. Животни. Туберкулоза по говедата. Тя пренася Възможно е да се... Вижте, ние винаги за тази вероятност сме казвали, вероятността винаги съществува. Вирусите и бактериите са повсеместно разпространени. Успех на човечеството е да ги ограничава във възможния максимум и то чрез планирани, професионално подготвени мерки. За това е тази имунопрофилактична програма и като казвам това, винаги насреща излизаше министъра на земеделието от предишното министерство, който казваше, да, ама те взимат едни 15 милиона лева за тази работа. И аз всеки път питам хората, струва ли нашето здраве, националната ни сигурност 15 милиона лева? Това ли е проблема? Тези пари?
Ами миналата година и по-миналата даваха по 100 милиона за подслушване. Това ли е проблема? Тези пари се оказаха препани камъка за 100 годишна профилактична дейност, която се извършва в България. Нашия труд до сега струваше даже и по-малко, между 10 и 15 милиона, но ние не сме взимали 15 милиона, аз го казвам в максимум. Профилактиката или труда ви само? Нашия труд струва толкова, а оттам нататъка ушните марки, диагностикумите, лабораторните изследвания, те се поемаха от държавата, ние нямаме достъп до тях. Но тъй като те ни упрекват, че ние разгласяваме тази информация заради тези пари, и ние питаме, ние като организация, в която членуват единствените компетентни хора, които разбират за какво става в страната, да замълчим ли? Да не кажем ли на хората какво се иска? На първо време, това, което искаме е в най-спешен порядък Министерски съвет да приеме тарифа за цената на труда ни по държавната профилактична програма. Това е най-спешното нещо, което трябва да се направи, защото докато чакаме Европейския съюз да одобри тази нотификация, която в същото време, аз ви казах, че няма как да я изпълниме ние в този вид, ние не можем да стоиме в нищото. Както ние, така и фермерите. Защото фермерите не могат да продават продукцията си, след като не са изследвани пък животните им. Фермерите, от друга страна, също са изключително потърпевши от цялата тази неразбория, защото от началото на годината са принудени сами да плащат ушните си марки, макар че по закон за това нещо трябва да плати държавния бюджет. Тя е според вида на животното, ама между 3 и 5 лева, да. На първо място трябва да се изработи тази тарифа и на второ място трябва да се излезе с смело държавническо решение, че след като продължава да няма нотификация, така както е записано в Закона за ветеринарно-медицинската дейност, в действащия закон, а средствата по имунопрофилактиката трябва да се приемат от държавния бюджет, т.е. да няма прекъсване на имунопрофилактиката през годината. И закон е станал обратно пари към държавен фонд за земеделие. Да, но то е само ако се одобри от Европейския съюз, а то такова няма. Но законодателят го е измислил и има член от закона, който го пише, че до приемането на нотификацията разходите за имунопрофилактика се поемат от държавния бюджет. Тоест, именно това казваме ние, законът е помислил да стане закона. Непрекъснат процес. Факт е, че в момента се И третата много важна стъпка е, след като има вече тази тарифа, фермерите да започнат да подписват договори, да се изберат лекар, който да обслужва животновъдните им обекти, да започнат да подписват договори, а не както е написано в споразумението, така нареченото споразумение, защото кой е споразумявано, никой не знае, след писмено съгласие на собственика. Той е длъжен, няма какво да се съгласява или да не се съгласява да му бъде идентифицирано животното. И сега излезе пък поредната, това е от последния час, че Агенцията по безопасност на храните е преосмислила решението си и ето какво е написано. Ако по време на тази си дейност, т.е. когато ветеринарният лекар идентифицира животни или издава пътен лист, извършва маркировки на животни, той се задължава да въведе поставените идентификатори в системата на БАБ, без да има финансови претенции към БАБ. Въртат случай, както и да го кажат, в крайна сметка казват, искаме да го правите това без пари. На какво основание? Питаме ние. Всъщност да изследвате животните. Не, да ги идентифицираме. Да ги преглеждаме и да удостоверяваме с подписите си, че тези животни са здрави
И това здраво животно напуска обекта, където живее или се обоява и да отиде, да речем, до кланницата. Ама нали разбирате, че за да издадем такова свидетелство, ние трябва да го прегледаме. А в същото време, тук са цитирали един член 39 или не 2.13 от Закона за издаване на ветеринарните свидетелства за движение на животните, с което сега пък искат, нали, да ни дадат правото да издаваме такива пътни листи, ама в тази точка 13 се казва, че това е само за животни, които са за лична консумация. И ние пак питаме, а промишлените ферми? Кой ще издаде документ за движение на промишлените ферми, които всъщност са важните? Нулева. До никаква. До На практика закона им го забранява. Закона забранява. Те не са малко. Те са може би около 600 или 800 човека, никой не им знае точната бройка. Но в закона, член 8 алинея 2 казва, забранява се да извършват дейности, които контролират. Проблема на Агенцията по безопасност на храните е, че освен много контролни функции, иска да има правото и да регулира ветеринарната професия, което е работа на съсловната организация. Тоест това огромно желание да се кумулира много власт в една институция, в крайна сметка води до там, че когато нещата опрат, както в момента до много тежка ситуация, никой не иска да поема отговорност. Ако сега аз имам животни и искам да ги закарам някъде другаде, кой ще ми издаде такова удостоверение и ще ги проблема? Ами на практика няма кой. Държавният лекар, ако издаде, е в разрез с неговите правомощия на държавен лекар, защото всеки един пътен лист трябва в амбулаторния дневник да напишеме номер на прегледа. Той няма право да направи преглед. Държавният лекар няма амбулаторен дневник. А от друга страна, Агенцията по безопасност на храните иска да отреже достъпа ни до системата, от която директно се издават пътните листи. Тоест, ние няма да можем да издадем пътен лист, дори да искаме, защото нямаме достъп до системата. Пътният лист е електронна бланка, която се издава директно от компютъра, тя не е на кочан. А защо няма Кой ще ги издава тогава? Ами ние това питаме, ние за това казваме, че сме изпаднали в безизходица. След като искат да ви отрежат достъпа до... Ами те искат да ни отрежат достъпа, за да ни принудят да работим без пари. Това е заплахата. Ако не работите без пари, ние ще ви отрежем достъпа. Ако се съгласите да работите без пари, ние ще ви оставиме така много щедро да работите с системата. Ами тогава най-вероятно пак ще ви извикат и ще кажат, че както направиха с шафа. Държавата ще вложи целия си ресурс, ще изпрати държавни лекари. Не могат да ни държат отговорни, макар че със сигурност се опитат да обяснат как лекарите там на място ги няма и не правят контрол. Нямаме как да кажем, защото това са това са заболявания, които се изследват лабораторно. А ние не пращаме лабораторни проби. Какви болести заразни по животните има вероятност да пламнат сега, след като не са извършени тези профилактични мерки? Аз казах кои са. Туберкулоза 10% казахте са само изследваните животни, най-вероятно да. Аз казах кои са тези, които задължително се изследват според имунопрофилактичната програма. Антракс, туберкулоза, бруцелоза, по дребните и едри преживни животни. Ето, например, би следвало да се изследват всички спортни коне за САП. Нещо, което от години не е правено, макар че в системата, в държавната профилактична програма това е заложено. Лудата крава също, това се наричат мерки за надзор, за които ние трябва да изпращаме проби. Ето, това е много интересен въпрос. Ние трябва да изпращаме проба от мозъка на всички дребни и едри преживни животни, навършили определена възраст. Ако някой човек заколя за собствена консумация животно, което е навършило такава възраст, то
той е длъжен да предостави мозъка за изследване. В случая ние нямаме договор с държавата и не можем да му вземем пробата, за да я изпратим в съответната лаборатория. Съответно, човек обаче си е заклал животното и го е изконсумирал и мозъка е заминал. И той в момента е уязвим по отношение на закон за ветеринарната дейност да плати сериозна глоба, защото не е предоставил мозъка за изследване и съответно няма кой и как да премахне животното от неговата ферма в системата. И то си съществува в системата и те му търсят сметка къде ти е кравата Ганка с този номер. Той казва, аз се заклах. Ама ти като е заклах, къде даде пробата мозък и той дига рамене и каза, доктор отказа да ми я вземе. Що? Защото доктора няма договор и няма на какво основание да изпрати мозъка. Кой е виновен в случая? А това за избирането на лекари сега, от сега... Да, от 25 януари 2013 до 29 януари. Кой е авторът на съдължителността? Ами, официален автор и вносител се води Министерство на земеделието и храните, но неофициалният автор е Агенцията по безопасност на храните. Като има някой. Мирослав Найденов беше. А какво се случва с дивеча, който овците ловят? Става дума, примерно, за еленско, не знам с какво, което също трябва да изследвате, защото и там има Там ситуацията е малко по-различна. Там ние не носиме такава нито отговорност, нито поеме. Това е работа на ловно-рибарските дружества, които си събират кръвните проби, носят си ги в лабораториите за изследване и се заплащат за тях, когато става въпрос, например, за трихинелоза. А когато става въпрос, например, за контрол на заболявания, включително и бруцелоза по свинете, тогава се изследват безплатно за сметка на републиканския бюджет. Не до сега беше така. Просто ловците имаха този ангажимент и не са натоварени практикуващите лекари с проблеми. Ние на практика сме без приходи от месец март по тази дейност, като за април месец има извършени дейности с тези, за които ви казах, че ни дадоха за 10%, но няма заплащане за този период. За месец април агенцията не е заплатила разходите, които са направени. И тук още нещо трябва да кажа. Когато говорим за заплащане труда на ветеринарните лекари в тази тарифа, която имаше една публикувана тарифа на сайта на Министерството на земеделието, където пише, че, например, вземането на кръвна проба от свиня струва 2 лева или 4 лева. Не си спомням, в тия 2 или 4 лева влизат всички възможни разходи, които се сетите. Като почнем от онази моновета, онази проведчица, в която трябва да вземем кръвта, спринцовка, игла, работното ни облекло, транспорта до съответната ферма, транспорта на кръвната проба до съответната лаборатория. И ние питаме, кой прецени тези средства, как може те да са достатъчни? При положение, че когато взимаме кръвни проби от свине, тук говорим за единични проби, да речем за 5 или за 10 кръвни проби. Това е половин ден работа и ти накрая за този половин ден работа, само горивото ти от Карлово, пак да го кажем, до Пловдив, ти е вече 30 лева. Да отидеш и да се върнеш без загубата на време, ако щете. Вие не участвате ли в съставянето на тези тарифи? Ваши представители не участват ли в... Участваха, но тарифата е променена в последствие и е подадена... Защото те биха могли да... Да, така е. Но тарифата е променена, не е одобрена в варианта, в който е пусната от наша страна, а в крайна сметка знаем, че Министерството на финансите пък е отказало въобще да я резолира и тя в момента стои в нищото. Вие като цяло не искате да се промени закона, само по-скоро с нормативни актове да се регулира действието на Иска да се изпълнява. Да се изпълнява закон. Ние искаме в крайна сметка да има правила, еднакви за всички, закона да се чете еднакво от всички, да не се интерпретира и то от хора, които са
юридически некомпетентни, в крайна сметка се оказва, и да го приложат. Това е. Има примера, не е греха. Не можем, защото договор е един и той е неделим. Не можем да сключим договор за лечение, без в него да е онази част за имунопрофилактика. Аз затова казах, че... Всъщност, само да ви попитам, за профилактиката всичките ваксини се осигуряват от държавата. Да. Всъщност, те на вас не искат да ви платят труда, така ли излиза? По поставане на ваксини. Последната редакция, Да. по предвидената нотификация, ние трябва да купуваме включително и консумативите, включително и ваксините, които евентуално би могло Биха ни някога да не бъдат възстановили възстановени. парите. И ваксините трябва да купуват. Всичко трябва да лекар да финансира и после от Държавен фонд земеделие, след съответната проверка да се вземат парите обратно. Така. Въпросът е, че ние трябва да субсидираме. Ама ние няма откъде да вземем такива пари. Се касае за много Проблема е, животни на малко Безлихвен брой. кредит, Горе, да, безлихвен кредит, да. ние няма откъде да вземем такива финанси. Но въпросът е друг. На национално равнище е имало такива преговори и отговора беше. Значи тези, които са авторизирани контролиращи органи от ГАП, които на практика, както каза доктор Гришин, са неофициалните автори на закона, за определените текстове казват: тези текстове не са добри, не са догледани в закона и на практика няма как да се случат. Никакво да направим. Тези хора, които трябва да го изпълнят, казват: той не става и няма да изпълнят. Доколкото знаем, нашето ръководство на Българския ветеринарен съюз е направило или има някакви наченки на... И ние много се надяваме човека да разбере за какво става въпрос. Проблема е в това, че ние смятаме, че ръководството ни не е в състояние да защити интересите ни. И от днес сме инициирали подписка за сваляне доверието от ръководството на Български ветеринарен съюз, защото на практика от 2 месеца това ръководство не може въобще да излезе от проблема. Доктор Тодор Маринков. Не, за цялата страна е. Подписката. Подписката в момент днес тръгва и ние знаем, ние трябва да съберем 1/3 от подписи от членската маса на целия Български ветеринарен съюз и смятаме, че ще я съберем, защото недоволството е огромно. Аз само да спомена, че това споразумение, което са ни пуснали, което беше с крайна дата днес да бъде подписано, със сигурност от 15 области в страната не е подписано от нито един ветеринарен лекар. Следователно... 15 области от едно животно. Въпросът е, че те не харесват провежданата политика. Да, само да кажете пак за какво беше това споразумение. Споразумението е да работиме без да ни бъде заплащано. Да идентифицираме животните, да ги вкарваме в системата на БАП, както и да издаваме пътни листи, за това да си носим съответната отговорност, без за това да ни бъде заплащано. Искате оставката за това, че не защитават интересите или... Точно. Да. Всъщност, това споразумение от кого е спуснато, да кажете? Откъде? Значи, споразумението е спуснато Другия е, че от БАП не си БАП. изпълнява. Така. И то е с една заповед. Надявам. Ама не е ли пак да ви възстановят парите? Има ли такава опция за възстановяване от фонд земеделие? Тук в това споразумение? Не, няма такова. Споразумението е пуснато с една заповед РД 11596, в която се казва това, което ви прочетох, че ние се споразумяваме, ние практикуващите лекари се споразумяваме с областните дирекции на агенцията ОДБХ по места, че ще извършваме тези дейности без да имаме претенции за заплащане от страна на агенцията. Защо? Защото иначе системата буксува, фермерите са недоволни и на практика те
в разрез с закона принуждават своите държавни служители да извършват дейности, които закона им забранява директно, като казва, не могат да извършват дейности, които контролират. А в същото време ние нямаме право по закон да им искаме пари. И се оказваме между чука и наковалнята. От една страна, между интереса на фермера, който казва, докторе, дай да видим какво ще направим, защото аз трябва да си пусна животните за продажба и така нататък. От друга страна, агенцията, която казва, окей, ние ще ти дадем достъп до системата, ама ако ти подпишеш споразумението, че няма да имаш финансови претенции в последствие. Ама и фермера трябва да подпише, че няма да има претенции. Не. Ами той така или иначе трябва да си купи идентификаторите и да иска и да няма. Аз не успях да разбера от кого е било прегледано кучето.